бихте ли се представили, как се казвате, с какво се занимавате, какво е вашата област на интереси? Здравейте, казвам се Калоян Златков и съм редовен докторант в Софийския университет. Освен това работя като антенен инженер в частна компания, която се занимава с мобилни сателитни антени. И в общи линии интересите са ми свързани с радиофизиката като цяло. Тематиката на докторантурата ми е свързана с електромагнитна съвместимост на високи честоти. И в общи линии това обхваща спектър от интересите ми. Добре, можете ли с две изречения да ни кажете какво представляват нанотехнологиите? Ами, нанотехнологиите обхващат всички научни дейности, които изследват нещата на нано ниво, така да се каже. Тоест, наноелектроника, микрочипове, нови транзистори, които дават възможности за суперкомпютри и така нататък. Със сигурност има много области, които пропускам, но като цяло основното е бъдещето, така да се каже. Добре, и как нанотехнологиите могат да променят бъдещето? Ами, според едно изследване до 2020 година мисля, че вече ще има суперкомпютър, който ще има изчислителния капацитет на човешкия мозък, който още е далече. А до 2030 година вече ще има такъв компютър, който ще има изчислителната мощност на цялото човечество. Всичко това няма как да стане, освен ако не се стигне на нано ниво. Тоест възможности за вече създаването на роботика и нови изчислителни системи, които ще ни помогнат въобще да постъпим на съвсем ново ниво на еволюция и развитие. Думата нанотехнология предполага изключително широк спектър от различни приложения. Примерно става дума за нанонауки, за наномедицина, нанобиология, нанороботика, както споменахте. Ясно е, че това предполага известни познания от страна на хора лаици, които нямат отношение пряко към тези технологии. Според ваша преценка, има ли неща, които могат да бъдат поднесени на по-широката публика по начин, който те да могат да разберат от тази област, така че да им бъде полезна, без да бъдат специалисти? Ами, със сигурност има такъв начин. Може би трябва доста да се поработи, за да се открие какъв е точно начина. Може би път е да се акцентира върху приложенията. И обяснението на нещата на съвсем прост, личен език. Най-вече да се говори за това какви приложения може да има, как примерно в момента имаме дадено нещо, което не е на нано ниво, но ако стане на нано, ще даде какво си приложение, подобряване на цялата система, каквато и да е тя. Добре. Бихте ли ни казали сега какъв беше вашия път, за да стигнете до момента, в който сте сега? Тип образование, стажове, работа? Ами, моят път е малко странен. Ние такива искаме. Не е много праволинеен. В принцип аз съм завършил езикова гимназия, която е по-хуманитарно профилирана. Но понеже винаги ми е било интересна математиката и въобще точните науки, в крайна сметка реших да кривна, така да се каже, от хуманитарния път. И така малко как да кажа, авантюристично реших да запиша физика в Софийския университет, където пак имах доста интересно развитие за това какво точно
искам да се занимавам, защото физиката е много широко понятие. И когато кандидатствах, като почти всеки втори студент искаше да се занимава с астрономия. Впоследствие много бързо реших, че това не е за мене. Поради факта, че не искам да обиждам никого, просто ми се стори твърде неточна всъщност наука. Как така от астрономията с големите тела стигнахте до нанотехнологиите, които са... Да, пътят беше доста, значи оттам минах през периоди, в който ми иска да се занимавам с квантова електроника, с лазери. През различни етапи минах, сега да не губя излишно време в детайли, но... Има време. Добре. В един момент си дадох сметка, че всъщност искам да работя в България и всъщност конкретно за България най-много приложение има комуникацията, нали, радиоелектрониката, а темата за нано по принцип ми е интересна, даже на мен дипломата ми работа беше точно за наноелектроника. И винаги съм си го представил като някакво бъдеще, в което нали, на този етап аз мога да имам някакви теоретични познания, работя на не нано ниво, но с идеята, нали, че след, да кажем, 10 години или след известно време, вече нали, няма как всички да не заработим на ниво. Добре, в България има ли оборудване, възможности в момента? Ами, често казано, според мен, не знам с какви неща, какво оборудване разполага БАН, но според мен няма. И това не е само в България, и според мен има малко държави в света, в които могат да се развиват пълноценно нанотехнологии на ниво да изграждат нови, например, транзистори, нови нанотръбички и така нататък. Тоест това е скъпо удоволствие, като монопола върху производството ще стане в някои държави и занапред. Но това не пречи вече самите приложения на тези неща да се развиват и в България. Тоест, например, проектираш си, да кажем, някаква платка, която ще работи на нао ниво. Поръчваш и от, да кажем, Тайланд или Китай, те ти произвеждат. Нали, вече са направили софтуери за симулация на такива устройства. Пристигат и ти си изглобяваш и вече си правиш някакъв продукт. Тоест, с едно междинно ниво може да се развива в България, според мен. Вие говорите за радиокомуникации и аз знам, че вашия ръководител е един от много авторитетните имена в България, но от много малкото компетентни хора в областта на мобилните комуникации. И тук става дума за комуникация на къси разстояния между голям брой станции. Смятате ли, че е възможно да има радиокомуникиращи роботи на нано ниво, които да се използват в примерно човешкото тяло и какво би било нужно за това? Смятате ли, че е възможно да се прави такова премащабиране на микромащаби за комуникация между голям брой малки обекти, които да използват радиото като комуникация? Какво би било нужно за такова нещо? Да, значи аз, понеже работих няколко месеца в БАН или Института по електроника, където се занимавахме точно с такива неща, всъщност с наночастици, които идеята им беше, нали, в тях да се сложи някакво лекарство, например да се използват за лечение на рак. Защото те се чрез радиокомуникация с тях да се насочват точно към туморната тъкан и съответно те да се изливат лекарство точно там, където трябва. Тоест, това е едно прекрасно приложение, за което в момента се срещам. И
относно комуникацията, значи, по принцип, всяко нещо може да се приема като вид антена, не някаква честота, като вид резонатор. Тоест, със сигурност може да се работи много върху комуникацията с тези наночастици. Значи, аз понеже споменах, че работя в компания, която се занимава с мобилни сателитни антени. Там всичките антени, които използваме, са антенни решетки, защото се цели ниско профилност и така нататък. И всъщност ти можеш да имаш много малки антенки, които като ги съзидаш по подходящ начин, получаваш една голяма антена, която вече работи. И, например, спокойно може да се, например, при постоянно измерване на разстоянието между наночастиците и знаене точно коя къде се намира, може да се сфазира по някакъв начин и да кажем целият набор от клетки в тялото да се направи като антена, която да излъчва на даже сравнително голямо разстояние. Сега може малко да поговорим за нанотехнологиите и училище. Първо, има ли нужда от повече кадри, които да са наясно с нанотехнологиите, които да развиват такива умения и знания за момента и за бъдеще? Ами да, със сигурност има. В общи линии не само в тази област, в всички научни и инженерни области има. В момента има глад и те първо ще се увеличава. Даже съм чувал слухове, че мислят да внасят едва ли не инженери от Китай, поради липса на българи, които да са в България и да работят в тези области. Сега конкретно за нанотехнологиите, според мен е добре човек да започне да се обучава не на нано ниво, на микрониво, дори да речем, защото нещата са в принцип едни и същи. Има някакви тънкости, но като цяло гладът в момента, конкретно за нанотехнологиите, може и да не е голям, но примерно след 10 години ще е голям. Но сега е времето хората да се насочват. Младите да учат. Добре, тъй като проектът се казва нанотехнологии в училище, рано ли е децата, учениците да почнат от началото на гимназията да учат за нанотехнологии, поне на някакво основно ниво или? Ами, по принцип децата трудно може да ги накарате да учат за каквото да е било. Ако предположим, че имаме... Но в един идеален случай, поне за самите приложения, които тези технологии могат да донесат. Например, аз когато се насочих да уча физика, една година преди това четях учебни планове и даже си мислих сега какви точно курсове ще запишат, после изборни и така нататък. И беше интересно. И точно съм си представил нещата не какво ще уча, вече, какви формули и така нататък. По-скоро вече след това какъв бих могъл да стана, какви приложения може да има, какво точно бих могъл да работя. Тоест, това са нещата, които могат да привлекат едно дете, а не, например, формули и такива неща. Тоест, ако един млад човек, ученик, иска да се занимава в бъдеще с нанотехнологии, какво бихте му препоръчали? Бих му препоръчал да се запознае повече с тематиката, на ниво приложения, да си даде сметка, да си обогати общата култура, че това е бъдещето, да разбере, че това е бъдещето, че с тези технологии може след време да има една много интересна и приятна работа и доходоносна също така. И оттам, след като в него се зароди желанието да се занимава с това, нищо друго не може да го отклони. Дори да трябва да не работи, да си пести от закуска, той ще направи всичко възможно да влезе, да учи точно каквото трябва.
И така. По принцип, не че не може, нали, да се занимава вече конкретно с науката на цялата тази работа, но това не е толкова необходимо в този момент. Даже по-добре е да набляга върху математиката, защото така е, че първи и втори курс ще учи предимно математика, като в последствие нещо ще използва вече за конкретната наука. Нанотехнологиите са изключително широка област. Тя вече може би малко тясно дефинирана като нанотехнологии, защото вече не са само технологиите, има и един куп наистина приложения. Това число за хора, които се занимават с биология, с медицина, както споменахте, с екология, ако щете, с токсикология. Това са области, които вероятно не изискват толкова много познания по математика, но изискват познания за това какво е налично, какво може да се използва, за какви конкретни цели, по каква методика и така нататък. И аз се опасявам, че думата технологии често пъти плаши хората и те си мислят, че това наистина е свързано с голям брой формули в процеса на обучение, но вероятно не е точно така и ние би трябвало някакси да популяризираме познанията за това какво е налично и какво предстои да бъде създадено, за да има хора, които в областта на другите науки биха се занимавали с това. Как виждате това в бъдеще? Как би могло да влезе това? В какви според вас предмети в училище би могло да се добави съдържание, което да има отношение към вижданията за развитието на науките и приложните области? Кои предмети в училище според вас би трябвало и по какъв начин биха могли да понесат включване на такова съдържание? На вас кои ви бяха интересни, като бяхте ученик? Какво бихте добавили, ако сега сте учител? Откъде бихте започнали, ако решите примерно, да поднесете някакъв такъв материал за ученици? Значи тук, ако може, отговорът е малко по-дълъг. Това е огромна тема. Да, по-дълъг, защото е голяма тема. Значи, действително, поне аз като бях ученик, по повечето предмети се преподаваше просто сухо някаква информация и аз често казвам бях много се страхувах преди да запиша физика и си мисля, че няма да се справя, защото си представя всичко, че цялото обучение е един огромен нанис от набор от формули, с които аз няма да мога да се справя, което не се оказа. В смисъл, действително, нали, не мога да кажа, че няма формули, но не се оказа толкова плашещо. Значи, когато на тебе нещо е интересно, ти е по-лесно, съответно, да го усвоиш. Конкретно за нанотехнологиите и различните области, в принцип аз съм много голям привърженик на идеята за... Те шумове дали се чуят. Като цяло за идеята за нанотехнологиите и различните области, аз съм голям привърженик на хибридното образование. Има много примери за хора от миналото, които са били с хибридно образование и съответно това им помогнало да открият нещо голямо. Например, Джон Атанасов, доколкото знам, е бил инженер по бакалавърската му степен, е бил инженер, магистърската математик, мисля, че, и после бил докторант по физика. Тоест той, понеже е бил физик, си е поставил задачата да измисли нещо. Математическата му основа му е помогнала вече да изчисли алгоритмите как ще работи това нещо, а вече това, че бил инженер, му помогнало да си запои нещото. Тоест, хибридното образование е много ключово. Всички тези биофизика, биохимия, химикофизика и като си предвид, че повечето приложения на нанотехнологиите са дали в биологията, дали излизат извън рамките на наука. Затова може би
тази допълнителна информация, в която да се обогати учебния план, трябва да се застъпи в различни предмети, например, не само в физиката, но и в химията, биологията. А според вас какъв тип осведоменост е нужда на широката публика, за да не се страхува от този тип технологии, както стана, например, с ядрената енергетика? Всички знаят, че е много полезна и въпреки това има в нея разни плашещи понятия, като радиация, опасности и прочее. Има ли такава, според вас, има ли риск широката публика да се оплаши от нанотехнологиите, да ги забранява, преди да реши, че има полза от тях? Какво е нужно да бъде дадено като обща информация на широката публика, за да няма тази фобия от новите технологии? Това е огромна тема също, разбира се. За съжаление, такава фобия може да се наложи и то сравнително лесно от съответните лица или групи от лица, които по някакви свои лични финансови интереси решат, че трябва да го наложат. Също както с ядрената енергетика. Значи, например, липсата на осведоменост е най-големият враг за обществото. Например, аз си спомням, когато имахме курсове по радиация, такива ионизирани лъчения и така нататък, ядрена физика. Си спомням как има колеги, които в практикумите, където се работеше с такива радиоактивни материали, имаха някаква фобия, вече всеки знае какво ще стане. Докато, например, аз нямах, просто защото в началото си прочетох всичко по темата за безопасността. Например, че дори всеки ден в рамките на тези 3 часа, които ни практикуваме, е така да седа на 10 см от това, е така просто да се облъчвам, пак няма да бъда облъчен толкова, че да мина нормата и така нататък. Тоест просто осведомеността е нещо, което ако човек го има, не може медиите или хора, които искат да му наложат фобия, просто няма как да му наложат тази фобия. Съответно, за нанотехнологиите, когато още на ниво ученици, деца разберат всъщност за какво става въпрос, най-основното, според мен шанса да им се наложи фобия е по-малка. Като цяло, аз пак казах, може би преди за приложение да се говори, но и съвсем основно и самата основа на цялото това нещо. За да може все пак да имат някаква градена в съзнанието си идея за... Това беше. Моите въпроси свършиха, така че благодаря много. Благодаря.